И така, както и отново, след нашата кратка пауза, това ще бъде втората игра на месечния финал на ESL GoBG for Dota 2. На финалът са отборите на Total Aggression, които след една изключително спорвана и Batin Ford първа игра успяха да спечелят. Техни опоненти са Петичка, познати още като Five. Отбор, който използва опцията в Dota 2 да имаш знамена, нещо за което аз много се кефя. Това е втората игра от Best of 3 сета. Напомням, че победителите ще вземат вкъщи 5 страхотни награди по една на човек с надей от Logitech. И така, започва клика. Пожалуйста, shoutout за Елфа, който явно ни гледа. Много се радвам на него. Здравейте си, Елфе. И се ни радваш толкова много. И да се върнеш към корените си. Ето го бана, който... Бана е точно свързан с миналата игра. Чен не иска да има Чен. Просто Петичка не иска да има Чен в играта. В смисъл, нека се... Чен много провали миналите им планове. Total Aggression обаче правят същия бан Brewmaster. Който означава, че ще видим и Batrider, и Magnus за филия. Това на там отчет нещата. Да видим ли случаят наистина ще бъде такъв. Аз много бих се израдвал около вие Батрайдера, защото за мен това е един от героите, които докарват един много забавен слой на ганкване, влачене хора и просто пламъци. Аз като пост човек, който се забавлява от прости неща, се много се радвам с неща. Но случаят няма да е такъв, защото както виждаме, това е вторият ман. Да, Ник с Асин, който означава, че Магнус ще изтъпи. Просто... Предполагам, че Магнус ли се ще изтъпи като да, така е, но... Магнус ли ще ходят на някаква друга стратегия, явно се очаква лидер... Знам, сигурно се очаква Никс Асасин, да могат да пикнат и сега леко се чуят какво да направят. Но ще видим. Ще видим Батрайдера, но иска да видя Батрайдера. Но какво се прави? Нищо, като цъкваме 5-5, че офлейм с него. Keeper Drive, първи пик. Deja Vu. Мисля, че паснаха Магнуса просто. Никой няма не обича Магнуса в днешно време. Аз го обижавам. Толкова е... Толкова е космат. Космат. И богат. Космат. И крив. Космат. Нещо ми подсказва, че харесваш космат и неща. Аз не разбирам. Както е, нека да сменим темата към нещо, което така няма да създаде редица мимове по нашия адрес. Избира се. Между другото, меме или мим? Според теб как се произнася правилно? Ами аз съм си българин и аз си почитам меме. Да, но всъщност е мим. И като тия хората, които правят, които се държат себе, че са за това. Те са маймове. Както и да е. Нека се върнем към играта. Виждаме, че предстоят да бъдат направени първите два пика. Смисля за съответния отбор. Така, да видим. Явно, според мен пак пика на Five ще е около Keeper of Light. И пак ще искат нещо, или ще искат много пуш, или ще искат много сигурни линии, или ще направят някаква агресив линия. Между другото, нещо, което искам да ти питам, да, първият пик е Shadow Demon, Happy, втория е Lifesteal отново. Според теб, след като оправдан ли беше бъкъбъто на Broodmother първата игра? Защото ние видяхме, че имаше някакви опити за пуш, но според мен наистина нямаше много концентрирана агресия или поне ти имаш лично, нещо. Лично смятам, че в момента, в който Nike още нямаше нищо, Nike имаше 5 клипа, мисля, че можеха да си събърят всички долу и да изгинат кулата. Изгинаха и кулата, вземаха и браки. Щеше да е съвсем друга играта. Мисъл, луната нямаше да има БКБ. Нямаше да има Nike. Мисъл, Nike са просто не участваше като цяло в играта в онзи момент. Иначе щеше да е съвсем различно. И мисля, там вкришиха. Просто тайминга не успяха да нацелят фарминга. За жалост. Тайминга да е, аз на фарминга. Все фарминга в главата. Добре, тук в момента Total Aggression казват, искаме да правим също нещо, както правим миналия път. Ще ни го позволите. И предполагам, че Петичка ще кажат, не искам да кейлс най-топ път. Миналия път беше паднат, между другото. Да, така. И Магнус. Ето... Явно все пак някой обича космати, а богат такъв Магнус. Обожаваме го.
Ще гледам игра с Магнус Хога. Това е... Предполагам, че ти има и Свен, но... Това е само мое предположение. За момента Магнус ще отиде на офлейн. Chaos Knight ще е или мид, или на соллейна. В смисъл, или на сейфлейна. Магнус в момента с Wisp е много добра комбинация. Тихо. Нека да не ни дава идеи. Така, докато Darkseer е... Мисля, той е доста стандартен, защото пикваш меле кери на лейна, той е в най-бите офлейнери, защо не? Да, така е. Сега, да видим какво, как точно ще се развие тази игра. Всъщност, на мен това, което е интересно, е по-скоро дали отново ще има някаква огромна агресия от петичка в началото на играта. Видяхме, че тя беше успешна и че тя им даде доста голям адвантед предимство, но в последствие Total Aggression успяха да се върнат в играта и дори да спечелят според теб. Мисля, че наистина Nyx-а изигра ключова роля. А, просто ело аз, този Nyx-а. И Nyx-а, който постоянно гнакваше, постоянно много в контрол. Queen of Pain не знаеш къде се намира през повечето време. Както се казва, Band of Bounty Hunter, защото много стандартно че да усещат, бихме бяха Wisp и Bounty Hunter. Това ще да е един невероятен пик, който в смисъл на този момент Магнус се приема мид. Да, Магнус е мид, може да играе с нас. Магнус се приема мид, Магнус отива офлейн, Хеаса с Wisp и с Котала става много голяма шлепайса. За момента следващия бан е Лондрин. Явно наистина не искат Total Aggression да играят с две керита, което не знам къде ще посочи това лондовит, но явно има начин за лондовит, явно се видя някаква пролука в това, което ще те пикват. Както се казва, не знам точно как върват нещата, но явно се видя някаква идея. Да, така е. 24 секунди може да остават. Това е заради дилея, може в смисъл. Трябва да го има, за да се сигурни, че ще има дълните дилеи. Среща? Кое е това за... Мхм, мхм. Винаги трябва да сте черен от аз. Аз по нас не път не го знаех, това бяха и много. Ето вижте, ми не стана. Стана да... Тиха да е банът. Тиха да е банът, защото Кипролей тиха да е много силно колбо. Тиха да, който не знае, това е Джекиро. Тринхед Драгън. Да ти е GD. Той е много добър комбо с Кипролей. Много добър паса с Chaos Knight. С ултимата на Магнус е перфектен. Мисля, че е доста добър бан. Както го гледаме. Чудя се, защо не са пикнали още... Защо не са бан на го Wisp? Аз би го банал. Прести, сега ако не го банал, Лина. Точно Wisp извади играта. Мисля, че в момента се плащат от Нюк, плащат се от силна... от комбото на Shadow Demon и Лината. Mm-hmm. Защото Shadow Demon ги хваща в Disruption. Mm-hmm. И Лината доста пуска силен стън. Има Soul Catcher, има ултимат и ултимат прави 25% повече дейнич. И че 50% повече дейнич. И прави мазъл. Така че явно се плащат тези неща. И се справа. В смисъл, на Total Aggression остава да пикне на мид. Въпреки че мид може и да е Dark Seer, даже доста добре може да пасне Dark Seer. Също Магнус доста добре върви. Значи, че остава офлейн мид. И може би още ни support. Да, така нещо е. Виждаме, че последният им бан е Рубик. Ето искат да махнат всичките комбота на Keeper of Light. И много добре ги разбирам. В смисъл... Да, така е. Да, така е. We know that your Dota big is big. Dick is big. Да. Малко off topic. Ще видим, първият четвъртия пик е доста важен. Мисъл, той всеки ще... пик е доста важен. Не, защото първите три пика могат да бъдат контрирани от следващите два пика. Смисъл, четвъртия пик ти казва точно какво ще правиш и петия пик е вече, как се казва, какво ще има на ривъра, както казват в това... Мисъл, в покера. Мисъл, асото на ривъра. Така чака в момента, дебнат, нали, напрежението ескалира. Другите, сигурно в другия отбор, като какво правим, какво ще пикнат, как ще го направят, какво... Нали, има този момент, че
Пика е една пета от играта. Nature's Prophet. Nature's Prophet. Този гора. И това е една гора, това е стана 100% гора, която може да се повява на всякъде да прави гамове. Пушър. Пушър, невероятен пушър, невероятен сприт пушър. В смисъл, той обръща игри. Според мен, той ще е човек, който ще, той ще е мейн саппорта, който ще извади саппортските предмети, защото ще иска чест найта да може да, каос найта да може да прави да фарми. И ще, мисля, че ще горят някъде 30-35 минута тайминг да дръпнат и да размажат. Пък, обаче, един... Той може да си играе и на мид, може да си играе и долу, последно време играят и гора, не знам как го играят гора. Обаче един доста невероятен инишиейтър. Защото един пък, защото замисляли се, че той има много добро позициониране. Last year само това се нуждава. Той шмугва се в пъка, пъка скача по средата. Уисп! Уисп! Ето го уиспа! Ето го уиспа! Ето го уиспа! Wispy Chaos Knight или Wispy Quote Reader. Wispy Chaos Knight може да много добър мит, между другото. Имба. И ето това, виждаме герои, които почти не се играят. Не просто, те са бамани. Те са бамани много зле. Вчера Дэнди го игра в една игра и направиш от сорта на, не знам, 8-0 преди 9-та минута. Чакай, той го е направил и... Той го направи, беше Wisp на мидъл и използваше... Летящи топки, да, за да смажа Queen of Pain, за 2 или 3 кила. Това е защото той е ден. После започва с ултивата си да взива килове всякъде, като се ползваше на гилете. Да, той е Денди, така че. Не гледайте, не се учете от Денди, защото Денди има нещо, което повечето хора нямат. Скил и талант. Да, това е. Аз съм в този знаменател, между другото. Зачава с май, аз съм там. Ей, айде са, поне теб те покажи. Енигма. Масов ултимат. Енигма. Мисъл, енигмата е невероятно добра гора и невероятно инишиейт, но просто е страшна работа. Трудно ми е да... Мисъл, той... Енигмата няма най-добрия фарма в играта, между това. Не знам да ги знаеш, но той може да изфарми най-много ГПМ. Мисъл, в гора. Само единствено Бат Райдер може да го... да го... изобщо да му конквества фарма. Тук има Уиспа, взима сентритата за да лорд, за няма, за да мога плуват. Взимаме обзора лордовете. Каос Найта е на лейн. Миде е Магнус. Монка знаеш и какво е ми, не знам какво е. Те си говорят с хората. Чай, те си говорят по скайп. Не, предполагам, че не, но чакай да виж. Очаквам да видя някакъв лейм пън или нещо от сорта. Ето тук. Shout out по моя стари най-добър приятел, Nervous AK512. Казах ти, че е лейм пън. Oh, your mama joke is so good. Ето, аз съм като на тези кора да кънди your mama jokes. Я, your mama... И какво беше your mama jokes? Your mama... Your mama knows less than Joe Snow. Your mama ship so fat she lost 2 points of acceleration. Най-нърдският джок, кой знам. Енчина, потичка имат готин банер. Ето, положито Nature's Prophet на оффлейн. Това много рядко се вижда, но е възможно... Само по Афака TV. Само по Афака TV, както се казва. Смисъл, идеята на Nature's Prophet на оффлейн е гръвцата да дърпат крипа и да не могат да ти опуват. И те ти го дъпят. Рисувай по картата, сега рисувай по картата. Това е яко. Кое? Рисувай по картата. Ето тук, да мога да ги дръпне. Ето така. Ето, тук, ето така да ги дръпне. Не, също се на тук. И, както се каза, е сега да го дръпне, дърпа крипчетата. Много зле, защото не трябваше да прави така. А, не искаше да го блокнат. И сега ще си дръпне. Това няма да мога да има пул. Лол. Този лош Nature's Prophet на оффлейн. Докато долу имаме доста стабилен, чакайте ги има game stat, се звучи върху Ласки Динай. Така, ето дръпен, виж каква пътуване,
Жуто, виж, толкова така е председател, че те всъщност дойдоха да... О, това е толкова яко, ле, това е толкова яко. Виж, те са там, нали, така, че въпреки, че криповете бяха издърпани, всъщност пак Nature's Prophet е в дефанзивна позиция. Вау! Nature's Prophet е много, много добър. Ело! Ми харесва как играе. Ще му открабват факти и играе в Lane с Nature's Prophet, кое че... Нали, аз никога не вам отел игра някъде, просто само фарма, нищо не правя. Тук двойна гора. Сигурно, в момент Dark Seer иска своя солинг, преди да почне да ходи на лейн. Имаме Lifestealer, който е на нивото на Chaos Knight в момента. Ага. Като изключим обаче, че Nature's Prophet фарми, докато Dark Seer е гора, която е доста разделя двата ваканта. Не знам, някакси дава ми предимство за мен, дава предимство на Radiant-а, дава предимство на Five. Хубав пул, трима души обаче за една гора... Съм много. Да, аз не мисля, че нещо там ще направя. Тук долу, Chaos Knight-а Uncontested Farm. Всъщност, кой е с него? Но, също кой играе Chaos Knight-а? Сам е на линия. Сам? Отново се го оставих сам? Да, явно. Интересно. Явно това е новата мета, просто ние и още не знам знаем. Или това е метата на петичка? Да, ето тук. Магнуса доста съфърва. Той иска колбата, докато вече пък има колба. И пък с колба може да го тормози много. Може да прави контрол. Ето виждаме, че вече руната и за вторната е взета. Тук горе... Всъщност в момента има два свободни лейна, което е ужасно странно. В смисъл, просто офлейнерите не искат да ходят на офлейна. Да, така е. Защото, виждаме как за момента ситуацията от към крипвата е доста добра. В смисъл, няма нито един герой, който да има по-малко крипва от очакваното от него на този етап. Нали така? Всъщност, Магнус има по-малко крипва от очакваното. Но неочаквано пъка няма толкова много, колкото трябва да има смисъл. Нормално мида трябва да е доста сейф. Смисъл, мида е до лас хитове. Той си е до скил. Там нещата са доста до скил. Доста са до ситуация. Mm-hmm. Е тук клипа, фарми гората. Да, абсолютно. Виждаме още един прекрасен клип. Спечерен лейн напълно. Докато Донни Лейн е абсолютно спечелен за други отбор, т.е. нещата са равни с 300 голд разликата, смисъл... Да, не е нещо, кой знае какво на този етап от играта, 300 да. Голд са нещо съм на 8-9 клипа, нещо. Малко е, да, 9 клипа са. Да, не, като се замисля, че някой герой като Уиспа иска само 6 лево и тогава играта ще стане доста динамична, повярвайте ми, смисъл. Нещата наистина са сериозни. Някакъв телепорт на Nature's Prophet. Динай на Generation Runata. Явно не искат просто пъка да я хваща. Пъка... Той се опитва да лейнва също Магнуса. Магнуса започва вече да се връща с клиповете. Виждаме как пък ще използва куриерът на отбора си, за да рефилва своята бутилка. Това означава, че той няма да разчита на рун контрол, нали? Да, защото Keeper of the Light се опитва да му го махне, като унищожава руните, преди той може да защото да ги вземе. Mm-hmm. Тъй като Магнус не е добър, няма добро ability за рун контрол, тъй като скилър е с много кулдаун. Ето един кил долу веднага започва да агресират. Просто не искат да остават изобщо свободно място да диша на... GG! First Blood! Chaos Knight е успял да убие Dark Seer, така взима 434 голд. И видим, че първата кръв е за Total Aggression. Също за Five. Чай. Да ти кажа. Извинявай, да. Да. Още не съм се приспособил към новите места. Окей, аз първата кръв е за Файс, освен това... Кула за нивата. Кула за нивата. Това ще бързи дагера доста.
Мисъл, един дагър... Всъщност Тотал и Решил правят някакъв пуш тази игра. Интересно ми е дали отново и двете кули долу ще паднат преди 9-та минута. Да, ако се мисля, че миналия път имаше... Просто няма никой, долната линия няма абсолютно никой. Лежете, че... Тук пак още един темп май ще направят за Канг. Уиспа се включва към Кеснайт, Дарк Сира ще успее да се измъкне. Тук има някаква... Няма да бих. Клот е на около 40% кръв вече. Keeper of the White е тук, ще се опитне да защити. Той ще делей не пуша. Въпросът ще успее да отблъсне трите герои, които са горе. Да, тук Дарк Сира още иска да го убият. Ето, сега ще го вземат. Стън на Кия Снайта, за колко секунди ще? 3 секунди. 3 секунди повече от достатъчно. И да. Уиспът успя да вземе килът, но Кия Снайта взе 180 златов от асист и доста голяма част от експириенса. Половината, нека бъдем точни. Да. Няма... Ето руна Хейзит в Магнуса. Красота, това може да е много опасно. За пък... Ето че... Пък добре се държи на линията. В смисъл, когато Магнус вземе бутилка на пък, трябва да му е много... Ето идва, ето го ганка, който просто уиспа постоянно навсякъде. Втори всеки... кил за имовия уисп. Да, но всеки 80 секунди той просто прескача на ляво дясно. Така. Долу... Обаче това, което ме плаше, че долу линията е спечелена. Долу... Найкс обаче се гони много late game. В смисъл, когато ти направиш Мидъс, тя за 12 минути не може да се оплати. Иначе ти чак след 12 минути почва да получаваш бонус гол до Мидъс. Но експириенс, който получаваш и стоя. Ето го поредния кил. А така е, този път Магнус успя да вземе кил, жертвата отново е Дарксия. Просто, ето, подарим от там порталче на Магнус да си има. Като благодарност. Енигмата трябва да е, дори сега да е 5-1, разликата трябва да дойде в това, че енигмата не се бри изобщо в сметките в момента. Мисля, тя фарми, тя има невероятно ултимат и той може да реши като цяло битката. Мисля, ето тук много лоши игра от пък. Много рано рилма. Но сега Магнус ще плати със живота си. Няма скилър, бяга към руната, никой който да го пресрещне. Пък 10 секунди докато ето го идва и лайфстилър и скилърва кила. Докато долу Кейс Найта вече взима и кула. Което още е 700 голд на... 600 голд на сметката му. Така, тук... Енигмата фарми, но виждаме, че лутат долната кула. Да видим, тя ще падна ли. Героите са трима горе, но решават да бекнат. Много интересно, че от тук лорда е доста дефензивен. И след този дефензив лорд не позволява никакви ганкове от ето така на мида. И мида е доста сейф. И мисля, тук не се получават ганкове просто. Но ето, че Уиспа може да инишиейтне ганг, дори да има лордове. Много е трудно да си играе срещу Уисп, когато няма Disruptor. Disruptor може би е една от най-добрите контри на Уиспа. Но ето, че той просто е навсякъде. Уисп Chaos Knight е... Една отвратително силна комбинация, както нашите зрители могат да видят. Отвратително силна комбинация. Ето още един кил. Поредния кил за Chaos Knight. 8-2. Тата е 8-2. Нека да погледнем разликата в златото. Ето вижте сега, когато почнаха киловете на Уиспа да се отплащат, вече 2000 голд плюс. Магнуса не губи мид. Мисъл, никой не... Въпреки гол е соло линията, която му даваха на Найкса. Мисля, че във всеки момент той е ходещ труп, защото Уисп, Chaos Knight комбото може да му дойде и да го изяде. Да, мисля, че единственото нещо, което Майкс има като предимство е неговият кратък Spell Shield, с който ли? Spell Shield и шанса да се инфестне и да се спаси, и да дилейне поне
това да дойдат, да могат да дойдат неговите приятели, така да се кажем. Трябва да има на нормално на Soul Catcher, така се игра, когато се играе support. Така има, има Vision от Shadow Poison, има Disruption. Е, по-слаби с иллюзиите, но е много силно. Така, тук виждаме Whisper, който Tether. Някъде... Да видим дали ще се телепортне. Гледаме минимапа в момента. Да, виждаме ще... Тук, ето, ето го, ето го. Гага. Колко секунди ще бъде стърна? 4 секунди, това дори... Дори 2 секунди ще чакам. Дори да беше нужно, е така. Просто Dota реши да подсигури долу убиване на... Малко се избяга, не знам, че ме избяга, може да го убие с един скилър. Малко ми гадно за Darkseer, между другото. Да. Толкова често му гадно тази. Darkseer, обаче пак има предмети, не е толкова назад, в смисъл. Очаква да е доста по-назад. Нека, нека да видим другите в момента е с 6000 голд в... Мисля, горе-долу Chaos Knight-а докопва допълнителния фарм от киловете. Има и допълнително XP. Нека да видим и другите графи. Голд по мините е с 60 повече. Избирайте го на промежуто за това. Друго имаме Buyback Status. 4-0 за Chaos Knight-а, 3-0 за Магнуса, което е страшно. Си само, но въпреки това няма, няма кил на Свен, на Найкс, което е някакси може да топли душичките на пичовете. Ето, връщаме се на грифата с ласки, той ти динайте. Нека да видим каква е разликата в XP. 4000. Това е присъщно 4000. Тук вече това е за XP, това е за голда. 2000. Виждаме как малко по-малко Total Aggression започва да стопяват предината на техните компоненти, но тя все още е доста значима. Не, точно Total Aggression са... Да, да, всъщност, да. Прав си. Че, че аз почвам вече да ги... Споко. Бъркам. А пъсти си на мен по-лица. Дагер, дагер за Магнуса, помежду другото. Магнус е с доста ранен 13 ньютон дагер, което... За разлика от Енигмата, която е горе-долу има същата функция като неговото биоотбор, която ще прави механизъм. Тя отива на горна линия. Опа, Уисп. Уисп, Кеас комбо, Уисп, Кеас комбо. Ако изидат още, но още ничко. А не, отидаха някъде друга, да? Отидаха да вземат пък. А не, отидаха да вземат... Отидаха да вземат Darkseer отново. Darkseer отново умира и пък ще умре. Не, пък не умира. Пък успя да се спаси. Чакай... Да, така, пък успя да се спаси. Всъщност, за малко да вземат Chaos Knight-а. Той се спаси с армията си. Опита е доста, доста добър гарант. Вече когато и армията е на лице... Въобще ни Уиспа подсигурява... Добрите гарантове, смисъл. Ако имаш Уисп, дори не ти трябва позиция, просто ти трябва да имаш Уисп. Смисъл, Уисп сваря тая идея, че има сплит пуш. Смисъл, навсякъде по картата могат да се случват гаркове и героите не трябва да се движат по-малко от двама. Трябва да си носят телепорти. Сега обаче, кои кипер вела, че ще бъде зверски прибит. Почни, ето тази игра се вижда защо Уиспа го бават постоянно на капите с момента. Да, то е... Мисля, се контролира трудно, но последен пик Уисп е... много, много силен. Четвъртия и петия пик бяха много силни за... на Файв и... Върнаги това нека да обсписваме Total Aggression, защото знаех си има Кенца в Призъс, който в момента пължито не е на кулдаун. И сега ще вземат Рушан. Изобщо предът контестът, не знам да ги изобщо имат тук The Lorded. Ето го, ето го Трента. Ай, положито да мисля, че с... Yeah. Не, че с профета много, много, много може да такова, може да се... Мисля, това е още един герой в Мелето, смисъл, това са четирима... Това са трима герои, които могат да се насягат по картата. А така виждаме, че Total Aggression успяха да убият Рошен, лайфстилът взе Агис. Да, това означава, че от 21-а минута Агис ще е активен в страна на
Total Aggression, така че няма да какво да ги отписваме. Този Рушан трябва да ги е върнал много брутално в играта. Да, ето виждаме разлика. Виждаме огромната разлика. Горе обаче, когато ще опитват да я вземат. Не, по-скоро чакат за ганг. Тедър с Магнуса. Те, никой няма да ги спре за тази кула. Мисъл... Видяха Generation отдолу. Тази кула пада. Енигма... Енигмата вече е събрала Механизъм. Което не е лошо за 16 минути да имаше Механизъм. Нека си казваме, че Луиспа също е спомен Механизъм, което е страшно просто. И съм не подценявайте тотално саповските герои. Как се казва, това е голямото зло. Но Кипър взвай, опитва да намери килове, опитва, все пак нека си кажа, че той има репозишнинг, смисъл. И той с ултимата си може да дърпа герои по картата. Тоест, те са супер мобилни, те са навсякъде. Невероятен пик, много ми харесва. Докато Total Aggression ще решитат на тим ултиматите, на Black Hole, на стената, на ултимата на Пук и ако Team Fight е 5 в 5, си мисля, че ще могат да го вземат. Тоест е много на такова. Не, че с профита има Учит вече, което с Учит и Мидас на 17-та минута си е... Как да скажеш, пръсте? Просто... Не са в лоша позиция, казваш. Не са изобщо, са в лоша позиция. Фарми, 99 клипа, Майк се назад с 92 клипа, Кейс Найт с 81, Нигмата с доста. Мисля, че просто тази игра може да следим Уиспа и... Гангвайте се край него просто. Да, мисля, че ако има трета игра, Уиспа ще бъде първият бан. Да, този възпът имаше бан Чен, но усещам, че следващия път ще е бан Уисп. Ето, още няма стена. Между другото, още не трябва да отписваме Total Aggression. Те бяха доста по-назад с предната игра. Те не са назад, смисъл. Това, че изглежда, че са назад на XP, не вече, да, това, че имат само 3 кила и общо 11 умирания, въобще не означава, че са назад. Но да, като се замислиш, че кули имат повече, сме се взели толкова много кули, могат да се върнат. А ето го, гол е само 4000 в стена. Добре. Вържи се малко назад. Малко. Ето сега пък се опитва да ни шейтне на... Уиспа ще бъде таргет на... Е, ултимат от... Уиспа умира, лайфстилът го уби, сега Кейс Найт използва своя ултимат. Лайфстилър убива и Кейс Найта, взима 460 злато от него. Битката продължава, пък успява да убие Нейчър с профит, след което Лайфстилър отвършва и Магнуса. Това беше една прекрасна битка. Total Aggression успяха да убият 4 от своите опоненти. Мисля, че много лошо се позиционира. В смисъл, лош беше скилъра, не беше нужен, защото те така умираха. И Нейчър с профита не трябваше да е там. И сега това дава възможност на такова на Total Aggression да пушнат кула, въпреки че Creeper-а, Keeper of the Light, пита да ги динайне, те тази кула могат да вземат, не могат да вземат. Вече не могат да вземат, няма DPS. Сега дали ще има Contra Gang и Уиспа и Chaos Knight-а са живи, има Relocate. Ето Bing в Bing, хващат се за ръчичка. И... Чакаме... Нейчър с профита се телепортира някъде. Да, вече Нейчър с профита... Телепортацията започва, нека да видим какво това ще се случва. Има енгейджмента, започва тайфтът Уиспа. Уиспа на 20-те. Уиспа умира. Кейс Найт ще го последва и той включва своя Мординган като последен начин, с който може да се спаси. Но това няма да бъде достатъчно. Виждаме един прекрасен батил. Пресреща му Найкса и Лайфстилър успява да довърши Кейс Найта. Невероятен Блек Хол. Сега му е времето да погледнем разликата в златото. Ето че Total Aggression се държат невероятно силно в тимфайтовете и невероятно много добре се получава. В смисъл, просто се вижда колко добре се получава тимфайта, колко
Мисля, колко вече почка да се държат заедно, почна Wisp Chaos Knight комбото да отслабва. Лечи си, че знаят какво правят. Много ми харесва как играят. Ето го, да, вижте какъв механизъм не позволи на удоните да дадат голд на това на баба. Ти си пристрастен всеки път, като има механизъм в играта, съжалявам. Да, аз съм... Както аз съм пристрастен, когато има Windrunner, но whatever. Да, във став, между другото страна от Keeper of the Light, Арнет вече към Бъкъба отива Chaos Knight-а, Магнус отива към Refresher. Това ще е едно много, много добро време Five да свършат играта. Но вече пък има задължителния дагер. С другите... Мисля, че Pipe ще направи Darkseer. Енигмата е с БКБ. И механизъм. И механизъм. Abyssal Blade скоро ще очаквам от Pipe. От Lifestealer-а. Играта се върна, много така интересна. Да, Total Reshe с Arena, това се върна в загубени игри. Да, ело мисля. Което. Но пък Фуриона не мога, отпишеме, че днеска е Farmville за него. Просто днеска по-рано се говореше за Farmville в рубриките с игрите, но ето че Nature's Prophet си е взел по игри. Като забележи, че Nature's Prophet има Midas, което означава, че ще се цели към супер лейт геймът. А на него Midas-а не му е за това, в смисъл има два вида Midas. Единия Midas е за Gold, за Gold в лейт гейма, на него му е за левел в лейт гейма, защото на него му трябва ултимат левел 3. Аха. Защото Midas-а ти дава 2,5 по експириенса на клипа, който хващаш. Така че той е имбъв от тая страна. Лично се очудвам, че е направил Urchit вместо Hex. Смятам, че можеше да изчака за Хекс, можеше да е по... мисля, повече статове, повече това, ова. Но и така, явно така е решил, така е направил, както се казва. Darkseer дигнал вече страна на първи левел. Следващия левел ще има страна на втори левел. Много, много дефензивен ларт, който пази джунглата. Тук имаме... Сигури. Ето тук имаме един лак, който ще... Да, не ми чува това, ето граждане. Не, не може, може да... До последните пачове не може да се рисува в вода. Но има. Докато сега в мен тук има лак за руша. Много, много красив лак. Вижте, че откакто ги шатдаунаха и върнаха тези 5 кила, доста по-страхливи са 5. В смисъл... Chaos Knight-а взимат дал от Немич. Да. Дали това е началото на пуша, който те обичат да правят постоянно, който е някакъв пуш. Да, дали ще има тайминг пуш, това е въпроса. Но очаквам наистина Chaos Knight-а да изригне, да има релокейт, защото, както се казвам, веднъж живота взимаш дал от Немич. Дал от Немич изтече на 50%. Не, явно няма да има ганг. Няма да има ганг. От другата страна, Farm Nation, тук Farm на Pipe искат по-бърз. Abyssal Blade е много близо, са вече почти го има. Какво ни спава с чата? Опитал... Не, за. Кажете, айде да бъдем ли сте... Питат ни какво е било невероятно на Black Hole, което аз мислих това, че светеше. Black Hole, спаси помощ другото, мисъл, с Nature's Prophet вътре, мисъл, представи си, че този ганг, който беше ето тук, нали, Black Hole хвана двамата и не позволи абсолютно никакъв интеракшън. Ако имаше стън, мисъл, този Black Hole беше инстантен. В момента, в който пичовете се появиха, Black Hole дойде, нямаше време за стън, нямаше време за нюка, да вземат енигмата. Това беше хубавото на Black Hole. Плюс това, като кастери, много често трябва да казваме, че посредствени ходове или малумни ходове са съответно прекрасни или нещо от целата, защото най-слабото нещо, което може да направи някой кастер, това да отпише някой игра или нещо от целата. В смисъл, чисто от ентертеймент гледна точка, често пъти един посредствен каст е величествен неповторим каст и така нататък. Да, повече от величествени наблюдения, така и така и така и така. Но не, все пак да кажем, че си го имаше момента, в който ако беше леднал стъна Chaos Knight-а, на нивото умираш.
Мисля, аз така го виждам, може и да не е било така, сега не ме псувайте, може ли? Първи ми каст е, сега... Аз съм свърли. Хък съм хисъс фор хък. Ти не си хък, така че никакви застрява. Абсолютно. Виж, Chaos Knight-а, като пиче, вече си има БКБ-то. БКБ-то му е на 10. Тук се опитват да вземат... Не, умира Уисп. Етапа се. Умри като куче. Още един умира. Двамата умират супер тъпо. Не трябваше... Не трябваше да умират така. Сега ще дадат Рушан. За втори път тази игра. За втори път тази игра. Те дори няма да се опитат да го контестнат. Няма какво. Мисля, задължете, че вече няма... Мисля, нормално, когато взимаш Рушан, може ти вземат кула. Но просто в момента нямат кули... Total Aggression, така че те са сейф в това отношение. Минус 2 са 5. В момента мисля, че те са много добро. Мисля, в много добро... Графиката се ми говори. Да, графиката се ми говорят как имаха играта и после всичко пада. Леле, колко е красив този шеселник, сериозно. Между другото, ако има трети Рошан, ще има и сиране. Ще има и сиране. А сирането, нека не забравяме, че едно сиране в който и да е сапорт не позволява нюк и ще гледаме нещо различно, но както трудно май няма гледаме трета игра и ще си хванат по-рано. Ооо, 30 метрови шофьор ще заплаче така. Както и да, нека се върнем към играта. Нека се върнем към играта. И съм в това момента тук, както е, ще дефенса щето тук. Енигмата няма блинк, няма нищо, така че те ще са дефензивни отбор. Докато Магнуса има блинк, за жалост му остават само 400 до рефрешер. Според мен ще искат да го направят преди да почне битката. Мисля, тук това още е абсолютно динамен всякакъв вижен на 5. 5 са се скрили като мишки, не знаят какво да направят. Много добре е играл Total Aggression. Локда на 5... Всъщност... 5 няма това да по картата. 5 са в абсолютно неведение за какво става въпрос. Което е много страшно според мен. Сигурен съм, че абсолютно всеки един претендираш да бъде добър Яшен, но ще се съгласи с теб. Да, междувременно сега сме в момента, в който още няма толкова много динамика по картата, това е защото няма кули, които да бъдат пушвани, няма рошен, който да бъде взет. Сега, според мен, поне това, което петичка чакат, е да възобновят ганговете с Уиспер. Ето го първия ганг. Стън, обаче пак са подготвени. Ултимат на пък, БКБ попва, Нечес профета опитва да тъпа. Убиха веднъж Найкса. Лайф Стивър успя да се спаси на едно кръбо, не на своя армлет. Магнуса пропусна със своя шоквейв. Да, този шоквейв. И Лайф Стивър успя да се извърне. Този шоквейв. Това просто беше доста инфарктно. Магнуса... Не знам защо скюрна. Можеше доста добре да си го изгледа и да целе. Да гон на 3. Пък е доста динамичен, доста така, получават се нещата, в смисъл, получават ли се нещата на Total Aggression. Мисъл, просто някакси игра за лейт гейма и успява да го докопа този лейт гейм, без да се случва нещо достатъчно фрапиращо, че да го загубят. Абе, всъщност доста често са назад, но след това успяват да се върнат, да. Което е нещо, което просто, ела, затова ми свалям шал. Не може да свали шал, това е. Мой, аз вече... Сещи, ти вече си човек с първо начало. Не аз. Да. Така, горе е Nature's Prophet. Фарми вече ската Вайс. В момента ще може да е някакъв момент, но долу когато ще падне. Не да, виждам е. Начин. Keeper of the Light ще се опита да спаси. Ето тук трябва да има лорд. Тук, независимо, ето тук трябва да има лорд, че... Сладко лорчи трябва да се сложат. Кулата пада, Лайф Стилър я взима, каква изненада. Да, той вече отива към ход, с Аби се облег и ход. Той отива на много лейт гейм билд, смисъл това е билд за 40 минута. Но както гледам, най-вършто спец му се бъде. О, стън! Те знаете, Уиспер идват 3 секунден стън. FB,
Black Hole, всичко, всичко на веднъж, не мога да кажа толкова бързо. БКБ. Няколко БКБ-та. Още един скилл, невероятен скилл. Сега няма убити хора, казвам ви пак продължете. Скилл РФП, много РФП. Убива Shadow Demon, след това Енигмата пада, Chaos Knight я следва. Много неща се случват, много неща, луда игра, жестоки са. Много, много добре, тайнато РФП на Магнуса, много добре си го изигра човека. Мисля, това е като цяла игра, просто блесваш. Е, затова този герой е толкова опасен. Нищо не правиш, нищо не правиш, накрая блесваш РФП-та и играта там променя играта си. В смисъл, тогава променя хода си. Ето тук, обаче Total Aggression не иска да дадат време на файта да се опомнат. Не искат, сега е мъртъв, Chaos Knight, той бързо ще се върне. Обаче вече БКБ-то му е на 8, така че вече трябва много да се замисля, когато влиза и когато си пуска БКБ-то. Едното БКБ, в смисъл, първият път беше на много малко, когато го пусна, но този път го пусна почти на половината хелт. Което беше доста добре. Сега най-че спорфата отива към ската Вайс. Отново няма вижен за Файв. Мисъл, Файв не знае какво се случва, докато вие можете да погледнете как се развива играта, просто причина кой къде седи на картата. Вижте как ето тук, ето тази линия, ето тук. Просто няма пресичат. Те търтълват и чакат лейт гейма. Лейт гейма с Магнус винаги може да се получи. Мисъл, ето го ултимат, аз пък БКБ. Попва Енигмата. Мира. Да, просто не може. Успя да вземе Chaos Knight, това означава, че в 5 са в много лоша позиция, Уиспа пада, Total Aggression навлизат в кулата им, не чрез профит умира. Форстаф на Keeper of the Light успя да оцеле, Магнус бяга настрани. Просто скил РП, много добро РП, хвана всички. Но беше да, сам. Беше да речем достатъчно. Беше сам. Знаете, беше жив, може би щеше да е различно. Ако беше, но не може... Виждаме как Five все още не може да бутна тази кула, но сега ще дадат криповете, Backdoor Defense ще падне. Извинявам се, Total Aggression. Да, попва механизъм на Енигмата, блинква, прави си каквото си иска, сега ще паднат бараки. Усещам, че ще е последна битка. Няма байбак все още, което е доста успокояващо. На този етап дори Total Aggression не са задължени да се бият. Те бутаха двете бараки. Бараките няма да се върнат. Преспокойно могат да бекнат, да се рефилнат, да изчакат докато имат нова ултимат и хората вече е в следващия тимфайт. Каска вече хората е в лайфстилера. Артур Тераскио. Виждаме тотално последни опити на файт да се върнат в играта. БКБ, Chaos Knight, но ще умре. Вакуум на Keeper of the Light, Black Hole за един, могат да си го позволят. Уиспа също умира, РФП за трима, Skewer, ГГ и това е ГГ. GG! Total Aggression успяха да бъдат. Ело, пичовете! Колко спомени две игри. Как се казва, ГГ и напичувате дето. Честито за новата техника, ело за участието. Супер, мен на абсолютно всички отбори. Ело за това, че сте активни, ело за това, че поддържате българското Dota 2 community, за това, че участвате активно в него. Как се независимо ли е с игра или с... Кое как се казва? Викам както се казва, трябва да си благодарим. Да, така е. Сега, отново честито за наградите, честито за победата. Това беше всичко от нас, драги зрители. Благодаря ви страшно много за това, че ни гледахте. Както забелязахте, този път имахме няколко нови рубрики, а именно нашите приятели от Extra Cheese започнаха да правят видеоматериали. Другата седмица, пак по същото време, от 5 часа в неделя, на абсолютно същия канал, моля да се включите отново за една свежа доза StarCraft 2. Която не сме наблюдавали последните две седмици, за една доза League of Legends, поредният ESL финал. Също така нашите приятели от Africa TV ще дойдат с поредна доза, ревюта, статии, ще има още новини. И ще има зинга. И ще има сексапилният зинг. Разбира се. Шаут-аут към всички, които ни гледате. Може да намерите водовете на днешния епизод, на нашите
YouTube канали, съответно YouTube на клона черта Africa TV BG, VBOX, User, две точки, Africa TV и съответно в Twitch TV. Не забравяйте да ни харесате в Facebook, ако имате някакви идеи, конструктивна критика или просто чист хейт, може да ни намерите в Facebook, там може да ни изправите съобщение, да ни кажете колко сме яки, да кажете на Зига колко е секси и така нататък и така нататък. Това беше от нас за днес. Отново ви благодаря за предаването. Сега е време да предам кастинския шал Легасито на Прокси. И да му пишеш. Нали, вече съм двойно по-готин, както се казва. Да, така е. И надявам се да ви харесал, хора. Аз лично се забавлявах много. Много ви харесаха игрите, много добре се пуши. Надявам се следващата седмица сте с Африка TV. И лека вечер и всичко най-хубаво. Ще се видим скоро. Разбира се. И агрешен. Гейминг. Гейминг. Супер.